Привет на всички! Днес 15 февруари. Надявам се, че вчера любителите на виното не са прекалили и днес не им се гади. На мен обаче ми се догади, като прочетох тази новина, поместена в рубриката Политика. Тя гласи: задкулисие Гюров звъни на Атанасов за министри. Шефът на ДСБ се издаде, че кадрува в служебния кабинет. Избрания за служебен министър-председател Андрей Гюров вече събира състава на служебния кабинет. Шефът на ДСБ Атанасов от ППДП е провел телефонен разговор с Гюров за съвет относно служебните министри, призна самия Атанасов. Един разговор съм имал само с Гюров и съм заявил, че аз като представител на партията и хората от нея никога няма да се занимаваме с кадруване. Да бе. Вижте го това човече, който между другото ми напомня на Амгъл от Властелина на пръстените. То е толкова вредно за българската политика и за България като цяло, че просто този трябва да го изритат най-безцеремонно от политическата сцена и да бъде тотално забравен. Абсолютен вредител. Нищо хубаво не е направил за България.